Conscience, courage. Yeah. I must give it to you. That's good by you. Кой бран чекат някой хеликоптер? От Алфинта, да. Тя буквално се чекат пропелна пленинката е долу. Да, аз че само някакъв съм... Се седя и чувам някакъв хеликоптер с такова. Ни се едвам, готов съм. Опа, не то стрим. Ай! Ей! Ние сега първия завой? Ние сега първия завой. We out here. Ушно правиш една точка. Тихи! Тихи ли? Точки спечели! Браво! Така е един лист къща става, брат. Ей, го поправил. Мали! Но те гледи 200 точки са. То смерджам. 10 хиляди. Ти го спечела днес. Станеш ли едно ли се? Натискам бокта с брачка. Ама... Да направя 10 хиляди точки, но аз направя 3 хиляди. Аз съм от. Ало! Абсолютно също място, също нещо. Това ще е обратно. Да. Дива. Чум, защото двигата ли отзад? Аз съм го направя 12, ама аз съм вчера. Айде ще направя. Един цол да ти направя. А! Ай! Сме експериенсът ти шофър. Да, стан че като го видех. О, станахме на място, бе. Да, бе, добре беше. Да, но кара те на живо, ще трябва да сменя джанчите през ден. Еми да. Ако кара те на живо, аз не аз съм там. А, здрасти. Извинявам се. Стисна, че на последните нещата. Добре съм, добре съм. Нямаш фейталицата. Ай, ето къде имаш фейталица. Що са? Направих брейкчек на Абай Стоян с Медим, но и... Коста му каза не. Ай, то ма хедал. Ай, ама къде аж газ е мега стабилно. Мхм. Но в момента, в който набиш крачка, докато имаш лека инерция странична... Да, край. Той да отпуснеш буквално само с отпускане и... Да, но лесно се завърта. Али, пусни една точка. Али, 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 две точки, все още ли? Ай. Оооо, Станчо, много се изсили, приятелю. Най... Не набавя достатък, по-скоро. Ай, бе, дай ми нещо, бе! Може, кога ще искаш? Ама той е троли. Добре, хубаво. Той е троли. Аз да ги съм. Аз съм заложен. А? Аз да ми спрашвам. Не, ми кой, бе? Каза, дай ми нещо. Нещо на игрешата. Ла, ти ме ли
Вътре. Станчо, може ли да пробваме мерджа на следващата обиколка, че ми интересно се? Не, аз така просто. То не отнесе, не са, като така малко повече газ и пърче малко. Ах, за малко. Не бе, защо една пушка? Ах, слушах бензина, бе, човек. Аз съм заразил 45 литра. Шканта. Хайде, вижда не опинчал. И вика, че френските колеса е економични. Ама, ха. Ай, викам, за кой ми спря звук? Пак са мъглави по сиграта, бе, да майка. Пропелар плена, добре. Кой са няма това? Опа! Еда. Ай! Запа, тос. Ох, няма. Само гледам на спрени ги Марто, мя стената някакво. Ляк стената му са близък по пръстата. Така на малко чип се спусна гори. Зареш даже къде школата, може да няма бензина, ма тя заредиш на гори. Ами трябва да стигна до финала пиша. Ай, стига му разбирайте. Ай, ти го издрифтирах да има. Знам, че едва ще е лук. Два на една. Две три пируета и пам. Е, добре, за колко минаеш? Нарочно. Да се репло на срон колата. Ай, добре. Диема. Трябва да даншот от четвърта, а, добре. Любимем за ве. Между другото, контрол и стрелки ще си мисля, че мой аспект етваш, да знаеш. Ме една точно. Аре, човек, ех, майка ти, кърсуи! Контрол, значи проба е нъмпата 1, 2, 3. Нямам. А, яко да, че нямаш нъмпата. Че, ще една пак. А, сити са, че, алти в чит. О, да. Има яки графики тук. Яко не знаех, че ги записва тези неща игра. Телеметрика да си имаш. Телеметрата ли? Да, има. Що ми показа само мене в лидър? Цъкни на други страници, не знам що е те. Аха. Обайва не на варики, ба. Това всеки за лъг го пускава. Не знам що. Като наби спирачка. Да, всеки път като наби спирачка му пускава варики. Чакай, аз не я набивам толкова зле, че. Да, това е от там CSQ, където са добавили много хейс профити. Като бочвах с трафика да ти пуска аварийките. Если... Матумна. Да. Да, мац. Ой, да. Ай, и така, да кърбата фърли малко. Нежничко. Точно е просто. Уй, ясно. Тръгна му върти мене в нея обаче. А, стива, майка ти, какво се ще. Ей, кот. А, те, да. Найс, мам. Айде да си, знаеш ли са ти спонсори? Адибас. Адибас. Ето е разликата на Гуерилата. Какво? Да, Гирилата и RSS, че на Гирилата не им показа лиценз. Пирили и Адидас отзад на мерджана. Да.
Макария се съварят с фалшиви лицензи. Да, не, фалшиви марки, че да нямат лицензи. Е, защото те ги продават бульота ни тогава. Те ли? Да. Ето, те стълни са ли пак платени на Patreon? Не, не, фриса те са. А, окей, okay, nice. Единственото платено е BMW. И сега името Guerrilla Mods има абсолютно перфектно значение, значи. Mm-hmm. Да. Защото реално правят пиратски. В смисъл не взимат пари. Е, повечето хора смята, че те всичките коли са ритнати от ACC, ама никой не смее да се накажат. Защото са единствените, че те три коли са съжалени. Свърши ми горилт. Смятай колко... Е, сега ще дойда на нас, кажа ще правя. Ти случи, ако с ним че такуваш, они са и виж. Ще направиш The McQueen. Печал. Едра, шо McQueen. Книга! Опа! Ой, е, я забравя, че скриваме, брат, Life is a highway, all night long. Ма, има кожно, опита ли я да ева? Ебахи. Какво няма? Скам. Има кожно, опита. Сменяй ли колите? Ай! Ай! Бата излага го. Много ми излага. Life is a highway. Ме мога. Байван му отгази. Не е вярно. Така ли излага. Ще така се сам да правя. Не да празвата, като дух. Като... Влак, който е пътува. Като вятър. Кънявам през теб, къд вятър. През очите ми смърди. А, може? Ако ще взема, брат. Ти няма мога държа, ама нищо. Ще го взема. Мустак. Мустангир. Мустак. Къдрът като моя. Аз съм се избръснал. Това е още повече. Моя мустак. Къде остана да не е твоя? Да, остана да е някой друг мустак. Мерце, защо иконката му е на албанското, не? Защо не е? Я знам, мога произвежат в Албания. Ммм, явно. В Албания, освен козин, знам да произвеждат нещо друго. Окей. Кока, кока, ищи. Тус мустак е добре, че. Виса! Ай, бял смак ще трябва, бе. Юро Американ Пауа. Значи се има... Ел Кастро М4-то. Да го видим. Адибас. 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 И кому симулационни са с върху да? Мерданиум. Я сега ще му чек съм, нали пак? Ще ми кажеш ли вайб чек не смач? Като е при теб, скъл в мощно вече, като завърху. Да, във пита съм. Ти също е настройка от това. Да, чек съм на тази Марта. И бах ти, яко. Не мога разбера, какво всеки път го променя просто. Си генерира нов файл, който по някакъв начин е различен от този на сървъра. Ммм...
push past his pit push. Да, право, може би ако пусна Extended Physics на сервера еш. Ако го правя, ама. Нани на сладки мада. Нани мада, сладки мада. Как брамш ты? Добрый вечер. Добрый вечер. Добре. Някой виждам, че изоставя вич. Правим поза. Бах, то са опитал, но са влево. Това залъг ще го взема някакъв път. Аз направих абсолютно също. Но се пуснаха аварите за ратуиността. Арто, то смерти, двамата сме фронт инжини по абсолютно същия начин. В абсолютно същата позиция бяхме. Аз то смерти са залъг, сега просто излязах. Разликата между фронт и риер. Този път само андърсирнах, без да я завъртам. Въпе ме джана, ма ти жимам към. Да, че екстрания с опината е бахти, опината е как някаква... Радио проблема, включия. Ой, сори. Що? Сам ще ти минеш от дясно и за какво остане. Не, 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 аз трябва да те спробвам. Цената е друго нещо. Станчо как я върти само като дауншифтва и тя залива. Тя даже е само като тя пусне за въртът. Тя е бая лекичка. Ооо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 оooo Аз направих малко тула си скат спидран. Като тула биеш стената. А много хуб подпомогна. Ой, да! Може да се кажа. Ева. Прайд спла Джинс Крайст. Той иска да потни малко брейк пауна, сега ще помогне да бяха. Брей, просто не очаквам да поднася, когато поднася. Точно да.
Ай. Добре, сейфт. Ай, бачи, че съм убил, бра. Все едно някой го позесна и го постърна. Човек се едно някой ме опутна от дясна, все едно тук на цело беше там. Не стига, просто как се караш на фрит, просто се сламбаш на смята с 200 км в час. А, опинката ни харесва кърсът. Тук сам бе. Дрифти не е честно, аз трябва харда да карам. Не съм получи. Не, пак защото не може да се изключваш и бъня Traction Control. Защото ми е писнат дупада. Предавам те да вземиш Мерцедеса и ще дръщиш на сифиса. BMW-та не стават много със стабилни. No understeer на това. Да, ако някак писнат Traction Control, мисля, ще чак да мога, ама... Не спрям също. Мой на 7. By default, обаче по някаква причина пак ми се е пуснал сам дипада и не мога да го сменя сега. Добре ли, че просто не ти излиза за менюто? Да. Не, също не ми излиза това. В смисъл не ти излиза за нотификацията, горе, че го сменяш. Да, но ми излиза за менюто за пита от дясно. Ааа. Което доколкото знам, тя е ще пробвам да спаме. Да, не се изключва. Ако ти е пуснато ту имейлю, не ти зачита по гият контрол. Чатнах, аз мислех, че просто нищо не виждаш. Към... Про тебе не е ли нормално? Единствено може и да е. Наш трябва, ако сега нещо не изгасна долу, Traction Control. Да, точно. Ти ще я ти кам даун прешъл, но що ми изгасва. А тук Traction Control на прибържа стък. Сач. Ти беше глобал. Просто не цикам гъста и няма никой. I have no power. Да. I need more bullets. Да гледам мапа. А да, ако съм заправил, се чува нещо. Е, може, но сигурно то завърши, аз съм стената, ако бех. Някой ми дърна, а че едно май при доста време ми са ходи дискорда, да я забравя да проверя. Сега се замислих. Ай, не съм грам. Аз съм добър в слава. Имаш 500 пиш при тебе.
Mustangi. Mustangius. Mustang. Добре го направи. Коцо да бидеш, добре го направи. Трябва да се правя. Не, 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 Къде си, бе? Не чакам те видео. Ай, да направя една биза с Алистия. Ай, една биза. Ай, биза с Алистия. Той само никого чува. Ай, сменя камерата, че карах на third person сега. Еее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 
Бе, аз те виждам, бе. Нали имам Косто Жан Циман? Е, взего бе. Да, то спа, третия път е на късмет. Бай стоял даже по-добре също. А, да, аз видях някакво пясъка. Да, не знам кой биш пясъка. Не знам, кой може да е бил друг пясък. Освен си. Да. Някакъв с нищо си, но... Обичайно. Някакъв с някоя. Някакъв с... Сигурно стан човеш. Може да е бил мотор. Да. Тир. Само слава. Ето сме любимия завел цялата обход. Не трябва да отпаляш нищо, просто завиваш. Айде, ето стракшен. Добре, че. Да следваща обиколка някой му напомни да изгледа се оправя контролът за тракшнанъч, много ма дразни. Кавера тук е. Неща, които трябва да мога ги сейвна, не мога, защото да, буквално ми кътва гъста. Аз съм кога да съм. Аз трябва да направя опасност да съм. Ой, ко стана и тук е, бе? И сега влиз в мене! Кой кара назад с мене? Аз виж кара. Брат, аз поднесох и сега влиз в мене, бе, човек. Направо. И аз просто давал газ. Значи тук триггера и вече умре. Дай! Ева, ако... То сме Ержан, много ретарно. Хвърли ли гъс, край? Добето... Нато ма гледам как карам тия голам, но... Ей, тя... Тата гума горе на бурзира, брата. Долу под бурзира. Ей! Аз ви предлагам, после да се пустим с джито двойките, да видите какво става. Ай, хуй. Сам трябва ги вкарат. Има едно мазерати, едно пак не се вижда. Да, му имам право да пуснеш сервера тогава. Да, за по-лесно. Да не трябва да оправим ентитита. Там Ан Марто да му се отхова чек сама. Да, да не трябва да се е какво да го оправим.
Защо спира с тебе, че? Еми какво очакваш? Между другото, тях в стената, обаче ще ударих със задците и ме оправи. Найс, найс. Че е добре. Стан, че той лев на лузия? Не, явно не се разбрахме на лава. Направо ма фърлив от играта. Тос Мерджан не аз си взема никога. Значи ти беше най-мощната победа. Не спечелих много точки, ама 9 рунда игра и в началото направи 24 точки Тос. Вика Мари ще продължа. Бия, направи 15, после го изравних, Тос направи 48. Изравних го и го минах, накрая го бих. Да се знае бутука. Да, аз се пробвам. А? Кой няма линка, или да го после направя по пастето, за да има. Най-добре. Да. Сега. А после? Трябва да намеря на Стан, че са да на его. На фасет. Станимир Банчев. О, сега ще е забам. GT2. Кои са GT2? О, които си изберете, Мазарати и Мерцедеса. Ага. Юинки. Козма. Мазарати. Ай, ще взема Мерджана. Взема за другите, това на разнообразие. Добре. Ай, аз ще взема една Масерати. И ще пак е за Смерджан. Ей, пак съм Смерджан. Не, то Смерджан е по-добре, спокойно. Сега гледаш двамата на първия завой с сега. Директно. Писа от тандем. Ай, обаче, на Airstrip-а искам да ми дадете full speed. Той кое е? Кое е Airstrip? Плаза. Оля аз не са на детфърче. Душо Марвел Борг детфърче там. Ага, окей. Дет направи снимката и Алфред. Да. Добре, окей. Това е Ерстрелас. Нали те му беше ми? Това е Ерстрелас. А, не знам. Фук плаце. Йордак. Той ми е любимата компания. Да. Кавал. Е, виж, че спонсорен от Роса. Аз съм спонсорен от Ретарди. Роса бил Дел Свенц. Ще отстреля. Така, я го видим сега в магерачите. А, чек съм Фиот. Найс. А, чисто сега няма и отдел го копираш. Не, пак от моя сервер се копирам. Въпросът е защо постоянно го сменя. Те... проблемната част. Я спе. На здраве. Ярсия. Като някой бясно почувава в старата. И беше много мучно такова. Ей, човек, трябва чакай да им напиша да вземат семки донки. А, да, семки донки ни трябва, това е. Спонки, донки, спонки. Маля, днеска го карах урусина от пима за рад и като натисни спирачката и хой ляло дясно, ляло дясно. Като натисни спирачката и хой напред-назад. С Байван станахме едно. А, да бе. Ти се чува, мать. Ще ги знат. И там ще се присъединю. Време, тройка. А, виждам на някой ухото. Не хапил. Ухапил го е, човек. Чисто ли е? Чисто е, ека не. Много такова, не да знам. Смело са губили. А, ми не са набили, не знам.
А някой се движи. Ти. Аз съм отцел с пирашката. Някой трепери, да. Жуко, бре. Ело как за... Това някой нещо. Опа, някой забива нещо. Моите ръци виждате ли ги или не? Да, бе. Да. Добре. Е, ще ми кажеш, отвори лога и ще излезе в... Трябва да е трака. Така е малко. Е, после е да направим на Сузука. Къде е лога, бе? От контент менеджер, сервер, най-девече там трябва да е лог. Абсолютно съм съгласен за Сузука. Ай, после. Ми се бе разчех съм мисмач, кикт. Найс. Да, реално. Трябва да пишеш кое ми е мисмач много също. Защо не чат, работи? Нали на чата или не? Не, не. Като пуснеш сервера, трябва да имаш лог на отлаво. А, съм да е сега. Сега ще подължи някакво сервера, че. Да. Сега играхме в Internet Explorer. Дисплина. На рута. Я прой пада флеш, някъде ми избяло да едно. Не искам. Пратя, къде се вижда? Ще пратиш SSD, ле? Аз да не съм бит суен. Добре. Да, пращал само SSD. Да взем да прати на мене бутляха. Не, не искам. Защото ще ми надуи главата, че ми пратя SSD после. Нощ с две острията. Ще каже, аз ти пратих SSD, което струва 120 лева, майко. Как може? Да, да, там съм, вътре съм. Да, там трябва да пиша, защо ми... Чек съм много. Защо не? Я влез пак, за да мога да ми изкара, защото то постоянно се апдейтва. Да, прой пак е човек, може да стане, аз рестартирай компютъра. Как да го преинстарирам? Ще го сложа в фурис. Ще го сложи в фурис? Това ще трябва да вземем това нещо, вали по 25 кг. Опа. Опа. Издърбама. Ама хубав му дърма мерва. Sending for check requested car enter this open up. Браво, ако секвец би разставя бан, same position. Ето ви тези бутляци пак от сега. Sending for check some requests. Ти похизам. Кози че? Успешно кандидатстване. Благодаря. Ако разбереш от ли нещо, го пратя да видиш от аз не помиш. Чакай, точно ще го хикнал. Ще да сгорен, че от пистата. По-още не те е кикнал ли? Не, сега ще зарежда. Оп, ел. Чакай се. А, да. Чакай малко. Чек съм received, content tracks. Norch Leaf Endurance, Surface in и Failed. Да, ето и всеки път не знам що, като направя нова обиколка, са дженерейтва ново и го дженерейтва друг файл. Неправилно. Да, пратя моя тогас. Да, или от този сервера. Прати му неговата обиколка. Как от сервера да го взема? Фолдър. Е, сега едно. Да, Мам, Asset Force, Server, Content, Tracks, CSP. Пинки, пинки, понки. А, аз нямам с CSP. Да, нямам. Кайс, North Life, Endurance, Data, Surfaces.
интересно. Тя твоята игра взеда акта по нещо. То всеки път ми, като спусна, като гляв сервера ми за един ерор, за някакви физики, дед не са успели да се оправят, ама да... Много бързо са скрия, не мога прочитава време. Най-вероятно да, от това е. Да не нещо да съм цъкнал, ама ние сме всички с един и същи си изпитва. Не, той на моя сервер го правиш също теч. Сега ще видях чай, ще са пром го скрин капна буквално като дойна. Его бърнах май. За червената флашка откъде е? На Йоне. Добре да му я върна. Голан. Трябва да гледам сервера почти време. Да, за какво ще отикнем. Да, нямам се да не. Ще сега пробвам скрин капна кът мраза, но... От сизън, не? Боже с Богом. А, Марто и вътре. Време е една обиколка стис, после отим Сузука. Да, там, де, да, да. Една. Ще потръгнем да правим повече и стане време да бъдем на добрина. Physics was not set up for destruct, it has now been enabled and requires restart. И ми генерира нов файл и след това и чек съм мисмач. Не, айде да видим. Даре, кам да видим, а то нищо не се вижда, ако има зарядка да е. Трябва да карам със хуй... А, не. Как ще бъде? Завоя! Те са по-бързи чути четворки. Вече ладно е. Еме по-рано на спирачката трябва да се кажа. Доста, около 3 дни са качваме на една опора. Е, човек, поне сколим съм идеалният човек. Много добре ги управлява. Са, като са много бързи. А, те си имат по-големи спирачки, те са по-големи. И двете са. Да, чай ще по-моему спрей, сега да се върши. Един търт на него. Айд. Мазарат е опрот. Да си на камерата. Ай, ще градим на 60%. Ай! И бах си мазарат. Дай си брейк баланса на 60% добър болтен. И брейк му. С гъста вече не минава къде е зол. Да. Аз не знам за ботите, е Meat Engine. Така кава, че може да стикам. Ти добре са синхрон руски. Панах си колата, като тая игу. Иху! Яху! Яху! Той едва изкара Михайло и сми тук. Да. Чай да дам шеста. А биха оборота. Ти си нормално цифа. Аз ти на 300, бе. Да, не, то само един. Ох, деба. Ох, майде, какво се стара. Или хочеш на лаунджа? Давай, човек. Малко. Трота апликейшна да ми е. Вишна да ме. Да, да. Да се придобствате за ярска. Хвали сме всички. Да, Го. Пуш. Дръж бисоке. Блядта турбо. Да за турбото, ай! Боста! Дай.
Респу. Holy shit, за мал. Я сгрех направо. Добре, те споле. А, че аз съм мал. Съм твърде бърза. Да, че ме им интерес някой да бъде като фърки. Засилвам се. Ай, ясно. Аз ще ва събера, да знаете. Ай, съм съхъл. Ето! Уи, да! И двамата тикнахме приемница. Еми, аз умрях с там, че също. Димато, запомни ли плея и в това видео просто 4 коли подлед как тигат приемница там. Няма да показваш с момента да се наблъскаш. Или не знам, дес можеш да намазваш, но съм блъснал. И аз съм блъснал. Май само аз не съм блъснах. Да. Просто ще чуеш камера да не изтрипа. Идва всичките коли. Аз не знам дали са засиля, ако много ми са дали предница. И аз не успя да тикна много предница, но отлипих за малко. Съсунно ги тикнах във въздуха за малко. Явно Мерседес е по-такова комбинат. Даже не оцели болницата, да? Не оцели даже лекта този път. Между другото с настройката за софтлока е много по-приятно. Ами просто се дъртяга там. Да, аз те забравих да пусна тук. Това е да разкачам маскирачката обаче. Но пак спира, което е друго. Спира, спира. И е в цели на Black Falcon, но такова е. О, да, бях на шторката ли ти? Да. Ние зато и тръгнахме да ги караме. Аз съм намерил същата, че ти шторка само, че не са кара толкова си абсурдни като тяхната. Бордюра, майка ти, бордюра. Да, не знам кой ми говори за лаво дясно, лаво дясно, като на биспирачката. Да. Тя беше направо на 45 градуса по едно време, не знам как го държа. Тикнахме. Промени ли си преди баланса? Да, сменил го на 60 вече. Или той на гъса. Долу горе е по-такова, ако искаш да ходи по-наляво надясно, се сваляй надолу. Ти беше на гъста там. Бива. Охо, пах ти як е бриш, чуй. Как е фейса? Гледам, че сме на гъза, ама. Да, е, да направи сме на дърпалица, не? Ето може от колата, бе. Тук да намалям, бе? Да. На пета я подпускаш само. Но намаляш задължително. Не да, но можеш без карачка. Намаляш, но можеш и без карачка. Аз бая на полки. Да, сега отговорно го ставих само на engine brake само. Само на engine brake само. Обаче и тая бота малко тук. Да, направо ма изплю. Да, и мине. Не става, не може да мине през карусел, сега остава. Екс. Трябва да отпуснеш лек. Са забавно, че това аз гледам работа. Но е различен при забавление, като тук. Като се чува е по-готино да си караш някакъв ръчка, като си кажеш да светваш за обувките с...
по моему. Положь 5. Ви не сега нищо много след това ми за обиколки, не? А, не си карам за пода, да. Това трябва да се отпусне леко. Да, за него само ще... TCR. Охо. Това май, сам ти ги нямаш трябва, ти ги ще е много вече. Но те или иначе, без значение дали ще ги карам. Някой време ще ги подам и дадеш от това. Аз трябва съм ти дал една форма. Колата трябва да имаш от парко. Те тя карах от 2023-та. Мене една просто лица. 50. Там просто е. Ес. Колко изгадна правата тези? 300 правата. 280. Заметал съм на 280-300, мой по е рано да усяшвам. Да, по е рано. Поне Мерцедес са дигна 300. Не, Мазерат на 290 се спря. Там има 7. Да, на 7. Да. Ой, отирах, умрях. Приключих така. Хендзов протекшена направо. И нямам намерение да го хващам въобще. На таван. Ти му станах свидетел. Да, че те сгъзват къса. Да, над мен е сигурно. Сгъза напред върви в момента. Мързи гати. Тъй сега Сузуки ли искат? Да. Правим Honda геймплей. Кобра. А, то от сървъра. Сървъра? Там ще спря сървъра преди да мога да изрежа. Найс. Знаете кой е Best of Roda? Аз. Е да, защото на бай стоян не са произвел хоро, защото беше на талан. А, при мен Станфи си е за Best of Roda, да? Ти? Да, аз не искам карам и доста в Форд. О, Форд. Форд. Карал си Форд, Фокус. Ооо. Е, сега. Бах ти гарния за кола, човек. Да. То да не мисля преди нещо сладко, брат. То ще е отвратително. Не искам да го глътна. Да. Трябва да го измия с малко вода. То става по-гадно. Е, сега преди да влизам на други мапове да намеря къде са екстеншънце, да е къде са аповица. Дисплейни. И да го махна този дет ми дженерейтва тези прости. Изтри апа е човек. Ръма, ръфа, зеза. Бонки, бонки, донки, бонки, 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 бонки. Ай, да посувах, бе. Посувах, бе. Ай, аз имам ли, бе? Ай, имам, аз имам служал. Аз мисля, че ще дава вчера, дадох. Само съм дал на... Само съм дал и на тебе, бе. Вчера се наблядах на няколко... Дигам, а ще подавам кадро. Формули ли ще караме? А, който искат. Смисля, има джитки проекли, не фоми. Кот кажете, че ще караме. Не завъртим две обиколки с формулата и после кой който иска. После кой откъде тя? Макар че. О, тя през нощта е от... А, рейс кенселът ми изписа, що?
The fuck? Неродно. Нищо не съм цъкнал. Чай, чай, аз съм бутляк, сега. Аз нямам не слука, че. Не предвещаваш, аз знаеш, че съм. Какво нямаш? Сузуката, нямам сузуката, че. А, чакай, от тест. И сега ще ги дам. Да, на сето... Репорт има. Аз изтеглих от... А, сето клуб, точка клуб. Не, не знам дали същата. Същата трябва да е. Арци, долна сузука. Арци, да. Арци като ретуит. Като да. Рестарт. Я го натърти обаче. Еми, робош рут. Ретард с хардър. Ретард. Ретард. А човек, какво му е от Станчо? Какво има е? Рискин са от муза. Да. Трябва да бе, сега ще кажа лога. Сега ще кажа, не стари с компютъра и си инсталира... Аааа, RSS формулата е по-нова версия. Мерси. Blacklisted L plus reissue. Reissue, ма, чакай сега ще ви... Чакай, чакай, аз ще ви я пратя, защото трябва да влизат на Pirate Bay листа. Pirate Bay, аз не влизам. Ох, никаква там пират. Да, аз направя там. Сърбомата в клуб. Сърбомба клуб. RSS. Тоз папка трябва да изчистя малко. Останаха ми само 80 гигабайта. Ей! Дур-дур-дур-дур. Марчи, с 30 отвор си идбака. Мартис. Формулата като влезеш с висока скорост някъде и направо цялото бюрошната си. Дело. Не бе, тя беше някаква бъдоплавна. Джо супер крех къде трябва. Мат-мато, при тия стана? Сега ще ми при мен още зарежда. Е, при мен даже не зарежда. Просто аз цъкам join и той ми пише рескенсал. Аз съм тук. Интересно да не би да... Не беше има, за поля аз върви хората. Чай, добре, чай. Ето, почна. Зарежда колите. Така, надобавам колите. Да, стана. Добре. Да, тук съм. Не знам какво са, какво на ключто, но там пара. Какво стана? Ох, майко, тук сега ще има лайна. Судя се. Ох, мае, ти с колите не мога да ги кара. Е, пари, кис. Гей, бе! Опа! Ти ги тия с купкият! Ти си печели, ако ще теглиш така. Браво! Аз се завариш, да, мен. Аз на тази писа съм за първ път. Ако ще завърши, ще пасна тук от зарди. Майка ми сванил. Ба? Ой, бързо е, ще виж тези завои. Викичко така. Район ликичко са. Да.
цялата? Yes. И бас формулата. Аз да карам напред. Сега чакат това мой пълна газ. До ето къде е някъде край, ето къде е почнато и изгледното почваш да прикваш. Ето къде е най-дившо случай. Знам какво става. Ето жаво е може би най-трудният от цялата писта, защото е двоен такъв. Трябва да... Така цял ще огине ми няколко, колко да го научиш, ама... Сега сега бой. Газ към я. Откоя. Може по-скоро. Тук само пускаш. Завиваш. Не минаваш в право вкъпнение. Газ. Направо под ръка за по-сейф намаляш. Даже малко преди него. И както виждаш и аз го лаках. Но приема един шкам. И да, ти го взе по някакъв хор. И ти е това. Като цял първия завой там сега след старта, мисля, че може да е до търгъста. Но след кои трябва да брейкваш яко. На 50-те трябва да оставаш. Ой, какво? Не знам как да спи. Не, аз всичко... Не очаквам, защото не скрипам като ни. Да, ма ми има и страх. Да, да, само малко. Аз съм. Аз трябваше да... Смисъл не да предложа, а да видя, защото аз взях нищо и направих просто. Але, колко такво е страшно на камера? Ай, ви справим формула едно, ако да има за мене. Шкана е зла, но... Ето, то не го аз не го забрам. Шкана на 100 метра. Добре, че не знам още човек да не го срал този шкан, тъй че... О, фак, срай. Сега може очава хоро срена пистата. Пак. Пистото е от мене този път. Ще ме изчакаме тук ете. Банка, имат ли нещо общо от формулите от играта Формула 1 или нещо общо как цяло? Не, ти спорта не са кара, ти не са полезни. Яй, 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 яй. Ей, боже, как бъде, право не мога.
Aj, tato zlátek. Ако имаш диарес, байдно те хубаво да се допускаш направо, това май само там. Добро, не имат диарес? Май няма да диарес, но... С старт му ли го караш? Не, мидем. Доста по-остър тук изглежда на лапа върху. Да, то просто прибеш ли от него. Да, не, не винаги, ама. Честно. Бронза валидна. Завъртиш два пъти в тревата и после не може да караш. Ихи. Да, гумите прегряват много рязко. Сложно е, обаче като се научиш мега добре плова просто. Thank you.
Не, аз мога. Криси, аз ти си се направи се. Има заболя газо. Не, да, аз съм с помихите кои. Ще направиш ти си 5 минути. Към си. Бонус бинито. Няма. Thank you.
Oh, sternos. Oh, je tijd kad počne na tryhard. 38-0, folks. Maximum. Prvnu si. Zapoječ. A je, može, ama... Naistina, ako proložim, ще стане време да ходим. Защо бомб така дауншипнах на първа и се тогава се завъртя бензинска на газ? Да, ами ми го и правил. Не знам ако се дължи. Какво стана? Бомб като дауншипнах на първа без да съм натиснал газа, без нищо и просто завъртя. Що дауншипнах на първа? Дигаш... На херпина. На херпина, втора, трета. Втора е? Как първа? Първа не е. Да, прох първа, но мисълта е, просто сами се тигнаха оборотки и завъртя. Без да давам газ. Ох, аз се измрих вече. И... Но...